Здравейте, аз съм Антониньо. Днес ще снимам Майнкрафт. Ще играя нон-стоп Майнкрафт. Dream League, FIFA 17, Need for Speed и други игри, видеоигри и игри на телефон. Така, но днес ще играя Майнкрафт с моята братовчетка в сервера за оцеляване. Така че се надявам да се наслаждавате на това видео. И долу в коментарите да кажете клипа как ви се струва, дали е приятен или не е приятен. И ако ви харесва, палец нагоре, ако не ви харесва, палец надолу. Така. Ако това ви харесва, може да се абонирате за канала му. Това ще бъде Non-Stop Survivor. Той ще се опита да снима всичко, което прави в Non-Stop Survivor. Не знам дали ще се получи, но ще се опита поне. И съжалявам, но клиповете ще бъдат или най-много 15 минути, защото такова ми е приложението на телефона. И ако ви интересува какъв телефон имам, напишете долу в коментарите, ще ви отговоря веднага, щом видя. Да започваме. Така, да започваме. Аз да следам сервер. Ние го имаме вече, да, и то дето си е нашия метод. Ние почваме в един сервер, в който сме вече от 2-3 дни. Играем в него. Просто не сме го пипали. Да, и нищо не сме правили в него, освен ето това, което виждате. Надяваме се, ако затискам микрофона, долу в коментарите да го напишете. И абонирайте се, за да може да... Бие се с скелет, мам. Сега да ми идва. Няма нужда, бие. Добре. И се надявам да ви харесват моите клипове. И радвам се, че на първото ми видео имам 3 показвания и събрах един абонат. Имам един абонат. Но се надявам до няколко месеца да събера повече. Така, долу в коментарите напишете как ще... какво мислите за мача на Владимир, на Кубрат Пулев и на Кевин Джонсън. Също и на Владимир Кличко и на Джошуа. Така. Аз в принцип не съм запознат много с Майнкрафт, но я играя, не знам я защо. Мога да играя на PlayStation, но това ще стане може би утре или други ден. Но утре им да пиша преразказ и мисля, че няма да е утре. Много съжалявам. Ти къде си? Ами ето ме. Съжалявам, телефон ми падна. Паднах някъде. Ами добре, съм събрал достатъчно неща, но трябва да убия това прасенце малко. Трябва да търсиш овце за легла. Ами... ще се постарая, но не съм магиостик. Мисля да... още 1-2 вечери да оцеляваме. Ето, намерих една овца. Както виждате. И сега, ето, имаме вече. Телевизора? Да, гледаме папараци. Може да коментирате също за, ако гледате шоуто като 2 капки вода, кой ви е любими и кой ви е фаворит за голямата награда. Овца, няма. Има една. Ами аз събрах доста неща. Имам 2 вече. Това не са много неща. Мисля, са доста.
Хайде бе сега толкова прасето, като ми трябват прасето ми идват овци, като ми трябват овци ми идват прасета. Къси си съдбата. Ми пръста, то почва да се стъмва. Така ли? Аз съм в мината и не виждам. Почва да се стъмва малко и заляза слънцето, т.е. и аз се обсея малко, така че трябват ни торчове. Аз имам. Имаш ли? Добре. В коя мина си, като аз не те виждам? Май си закупих. Чакай, ще изкопая. Не, че ми изкопаеш? Да, ще изкопая. Добре. Значи ще прекъсна за малко. Не. Съжаляваме за прекъсването. Ама то се тъмни вече, бе. Ай. Както казват времето, бе. Още колко овци трябва да убия? За 2 легла ти трябва 6. А ти за сега колко си? 2. Добре, ще направя към една малка къща, за да може. О, не, персо, аз почвам се губа, идват крипари, идват паяци, не. Ето, ела тук. Къде е една колипка? Чакай, аз ще помогна, и аз имам материали. Бе, няма нужда, така е добре, стига смисъл. Малко. Чакай, нали поне да влезна. Добре. Как? Ето тук. Добре, сега може да го затваряме и ни трябва покрив. Какво се гледам? Не трябва ни. Трябва ни. Трябва ни един етаж по-голям. Така няма да живея. Без покрив. Горкия. Айде де. Добре, сега врата няма да имаме ние. Покрив нямаме врата да имаме. Да? Това е по-готино. Колко сме готини. Мъж гледаме тук какво идва. Ще направим често. Крипър! Скрий се, защото ако те види гръм. Дай ми малко камъни. Дърва ми трябва за къщата. Никакви дърва няма взимаш. Добре, дай ми камък. Няма. Имаш, но не искаш да ми дадеш. Хайде да виж, тук му затрупах тая къща. Нямам. Мръдни. А тук? Готово, стига. Така не е по-уютничко, не мислиш ли? О, да. Хайде тук да живеем постоянно. Ау! Съжалявам. Трябва да ям. Не! Аз съм рови. Точно щях да го сготвя. Ама нямам дърва. Аз си направя кирка. Виждам. На мен трябва малко дърва, така че мръдни, ако обичаш. Аз имам кол. Има кол в печката, ако не биваш. Имаме гости. Кой? Зомби! Чо-чо! Ай, леле, толкова неща ми взе. Стига, Лео! Алма! Стига! Дръж ма! Нямам храна, представи. Добре, да, ама аз искам да си изпека нещо, ще умра. Вземи си такова. Правиш. Ама, песа! Абе, какво правиш? Искам да ям. Добре, направи си друга печка. Не искам. Добре, ето ти и друга печка, готви си. Стига толкова. Къде ми е изпеченото? Ето. Пиленца. Къде ти е? Опа. Това са Песа! моите пиленца! На малко кръв съм. Това са моите пилета! Абе, дай ми храна! Ще те убия! Глупачка, крипър идва! Голема работа. Не сказам си ми толкова малко. Нож ми е яко. И ти ми взе пилетата. Ние ще взема всичко. Дай ми пилета. Хем съм гладен. Нямам пък
да ти дам нищо. Ще си пека. Добре, аз си влизам от сервера. Не, моля те, няма с кога да Тогава играя. дай пилето. На мен ми трябват. На мен ми трябва пилета. На мен ми трябват. Какво правиш? Чакай бе. Ай, това тук. Има кола, има. Къде е кола? В мене. Аз ти пека пиленце. И ще го дам на тебе. Това е мое. Това е моят, което аз го пекал. Това другото. Горната печка. Горната печка е моята. Да. Дай ми храна. Да, бе. Абе, бе. Направо. Не сега ти дадох. Бе. Аз пека в момента. Печеш ли? Ами, хора, мисля да прекараме тази вечер и да спираме, защото то вече са 11 минути. Не съм много. Ами, то е до 15 минути все пак. Да. Ако искаш, утре ще продължим. Не е вярно. Искаш ли? Ами аз ти казвам да го след 5 минути да го спреш, примерно. Не става, то е до 15 минути. Не е вярно. Вярно е. Добре, хора, знаете, че ако спра видеото изведнъж, аз ще го кача. Но ако видите, че изведнъж спре, аз още говоря, значи имало някакъв техничен проблем. Я погледни ме. Какво? Погледни ме. Чакай де. Какво да погледна? Погледни. Погледни смисъл. Чакай да пека. Ма можеш да печелиш. Добре, ще ви са, че ме трябваш. Виж какъв меч имам. Супер. Не ме лъжи, бе. Хора, спираме видеоклипа. Съжалявам, ще се видим утре. Довиждане, до нови срещи. И всъщност, забравих да ви кажа, че абонирайте се, зомби не ме нападай. Само да си вляза в къщата и ще ви кажа последни думи. Докато ходя към къща, ще ви кажа, абонирайте се, моля ви, защото много искам да играя с вас и да ви радвам. Мога много неща, върни си ми нещата, ако обичаш. Съжалявам. Повече с нея няма да играя, да знаете. Не. И абонирайте се, моля ви, следвайте и ComGamer. Мокни, изчезвай. И много ще се радвам, ако имам достатъчно абонати, за да мога да правя доста така да се каже, по-мощни клипове, по-големи. И ще се организирам да... И че се организирам да си купя камера или нещо такова подобно, за да мога да се снимам и аз мен. Утре ще направим, поне ще направя един влог. И до нови срещи, много ви обичам и довиждане. Лека вечер.